bana. Lan. Ne sen kızı? Ne bana? Kako se da igraš s... Njava, njava! Svrni li neku gazetu? Ajde! Samo te leko za kakilu? Je! Samo leko, samo njema. Malo moj! Kako da igraš s te lekiške da žavim? Točno, točno, točno da go gretkaš! Da go kakje sam! Kaca, kaca, kaca! Tega je malo gotin! Kresna je sekutata. Тука е меко, не е на тоя път добре. Очень го прях, мога. Каунатата. Гумата е малко. Слага ябълка на вона. Вона да върти по-бързо. Не, да. Няма какво да му тежи! Просто не, няма на четвърта, няма може. Не, не, не. Тук такова и тя спря. Е яко обаче. Дали? Аз го усещам в газа си. И учовка би е така да направо придрипа. И дръпна пак. Тя ще го спрят това парното. Аз заради джама нарочно го отпускам. Thank you.
Е, да. А, то е мотора си, има сила, той е лек, не е тежък. Като е тежък, тогава е лошо. Да, е. От като си теж някой път направо хлепваш. Като котва. Усмухвай го и айде! Нямаш друг шанс. Стане перфектно човек. Няма да фърля толкова много, няма да цапа джамо.